Добра среща, скъпи телевизионни приятели! Започва Песни за душата, а аз съм Миглена Хаджипенчева. Пред мен и пред вас има половин час, който можем да използваме пълноценно. Тук това означава да поглезим музикалния си вкус. А защо не? Не всеки ден ни се отдава тази възможност. А предаването Песни за душата е очаквано от ценителите на градския жанр. Ето защо аз и моите колеги се погрижихме за музикалният облик на предаването днес. Доверете ни се, няма да съжалявате. Бъдете наша компания. Сега започваме с предстоящото. Вижте краткият видеоанонс. Началото на Песни за душата днес е поверено на група Серенада към Народно читалище Гео Милев, 1893 град Раднево. След като представителите на Серенада се погрижат за музикалното въведение, ние ще продължим с песента «Кажи ми» в изпълнение на групата за стари градски песни «Искри от младостта» към Народно читалище «Искра Летница» 1997 град Летница. Същият състав очаквайте и с песента «Не те проклинам». Днес ще имаме удоволствието да слушаме и мъжка вокална група «Родолюбие» към Народно читалище Димитър Благоев, град Вълчи дол. Очаквайте «Двама по пътя» и «Две китари». Накрая ще видим един от най-новите видеоклипове на формация «Ноктюрно» – песента «Тъга». Сега да се върнем към самото начало. Първите песни, които ще звучат, ще бъдат в изпълнение на певческа група Серенада към Народно читалище Гео Милев, град Раднево. Художествен ръководител на състава е господин Петко Бонев.
Следващите минути ще повишим настроението си с певиците от град Летница. Съставът е с художествен ръководител госпожа Теменушка Маринова. Сега за мен е удоволствие да ви представя Искри от младостта. Записът на песните и интервюто са от тази годишното 19-то издание на Старопланинският събор Балкан Фолк. Yeah.
няколко думи за този състав. Кога е сформиран той? Есента на 2013 година за първи път тези мили и хубави момичета се събраха и решиха, че трябва да възстановят старите градски песни в град Летница. Намерихме си прекрасен ръководител и вече 2 години те са предимно в община Летница. За първи път излизат на сцена извън община Летница. А защо избрахте този жанр? Първо, защото той е близо до сърцата на всички. Независимо колко са млади, колко са стари, а ние всички сме млади, разбира се. И после, защото те имат такова огромно желание и такова удоволствие да работят с тях, с съчувствие, с чувство за всяка една песен, така че просто нямаше две мнения по въпроса. Каква е дейността на читалището? Читалището има доста голяма дейност. Имаме духова музика, имаме 2 танцови състава, имаме клуб за народни танци, имаме различни клубове по тенис, по изобразително изкуство и, разбира се, групата за стари градски и шлагерни песни. Надявам се да доведете и другите състави на тази сцена до година. С най-голямо удоволствие до година ще дойдем с танцовия състав. Какво ще им пожелаете и доволен ли сте от чутото? Аз им пожелавам винаги така да ни карат да се усмихваме, да сме щастливи с тях, да слушаме с удоволствие тези песни, които изпълняват и винаги да ни изненадват с нещо ново. Na droga me bo.
следващите няколко минути ние ще се радваме на изпълненията на мъжка вокална група Родолюбие към Народно читалище Димитър Благоев от град Вълчи дол. Песните, които ще чуем в тяхно изпълнение, са две – двама по пътя и две китари. Сега нека да се порадваме на изпълнението на симпатичните господа и много талантливи певци. Моя
тези две песни завършваме за днес, дами и господа. Още хубави песни очаквайте следващата седмица, по същото време. В същия час бъдете отново пред малкият екран. Бъдете част от нашата компания. И сега, отново с песен, ви казвам довиждане. Yeah.